Продължаваме от студиото на предаването, вече с политическите теми. В днешното издание при нас е господин Николай Дренчев. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли, господин Дренчев, организационен секретар на политическа партия Възраждане. Благодаря ви. Сега ще поговорим за вашето участие в предстоящите избори. Най-напред няколко думи за това на каква кампания се надявате. Ами, всъщност Възраждане прави това, което правеше в последните години. Да. Именно среща се с хората, говориме и им вдъхваме вяра и надежда, че има възможности за промяна, че може да вземем достойното място, което ни се полага сред другите европейски народи. И че в крайна сметка всичко зависи от волята, от желанието и от така амбицията на народа да постигне една промяна. Така е. Ще успеете ли да накарате обаче избирателите да повярват във вашите идеи? Силно се надяваме, че това ще стане. Всъщност, пробуждането на народа започна още миналата година, още януари месец. Знаете, първите протести, които организира Възраждане, след това протестите във връзка с неадекватните мерки по отношение на така наречената пандемия. След това енергията се изля на площадите, когато дойде време за когато имаше една инвазия на прокуратурата в президентството. Знаете, че другият любимец на прокуратурата, това е Възраждане, имаше много всякакви дела, проверки срещу нас. Да, вие пострадахте също в тези времена. И всъщност това вече всичко е зад гърба ни. Българският съд отсъди, макар и на първа инстанция, че Възраждане не е допуснало нарушение при регистрацията си. Явяваме се на изборите, бюлетина номер 5. И съответно с вярата и надеждата за България. Добре, всички сега по време на кампанията говорят за това какво ще направят. За това какво ще стане, ако те влязат в парламента, ако дойдат на власт. Никой не говори обаче какви са проблемите на държавата, които трябва да бъдат решени чрез хората в този парламент. Всъщност, Възраждане има един огромен плюс, да, който се състои в това, че от повечето субекти, които са участвали в управлението на държавата, тези неща вече сме ги чували. Чували сме ги на предишните избори. Те казваха какво ще направят, след което минаха 4 години и те отново се сетиха, че не са направили това, което са казвали и продължават да говорят същото нещо. Единствено, Възраждане така има право да говори в бъдеще време, ще те направи, тъй като ние не сме участвали досега в управлението на страната. Всеки субект, който е участвал в управлението на страната, надявам се, че и ние след време, според мен, трябва да говори в минало време. Ние направихме, еди какво си, нимахме 4 години, нимахме пълен мандат, нимахме комфорт да направим нещо, така трябва да казват управляващите, и ние направихме еди какво си. За съжаление се оказва, че и опозицията в лицето на Възраждане и управляващите говорят по един и същи начин, ние ще направиме нещо. Да. Ето, например, това, което Възраждане счита за кардинален проблем, за най-големия, най-важния проблем пред България, това е демографската катастрофа. В демографската катастрофа, в това обезлюдяване, което ни се случва по един безпрецедентен начин, по начин, по който не се е случвало дори когато турците завладяват България през 14 век. Да. Дори тогава не е имало такова обезлюдяване, каквото имаме сега, на каквото сме свидетели сега. И всъщност в този проблем се крият всички останали проблеми. Там е и лошото здравеопазване, там е и лошото образование, там е и липсата на детски градини, инфраструктурата въобще, урбанистичния подход към градовете ни, там са доходите или по-скоро липсата им. Всичко това, за да се реши, за да се реши демографския проблем, трябва да се реши един комплекс от проблеми. И Възраждане има такава демографска програма. Между другото, още преди 4 години... Не само демографска програма, може би и програма, гледайки тези кадри, за възстановяване на разрушената държава, особено от културна и историческа гледна точка. От всяка гледна точка. Наистина, ако тук имаше хора, ако тук бяха наследниците на хората, които са строили тази красота, това е изящество,
нещата нямаше да изглеждат по този начин. И наистина в основата на всичко това са хората, които между другото, защо няма преброяване сега? Нали, основната причина е пандемията. Е, трябваше да бъде в началото на годината. Да, ние считаме, че всъщност причината да се отложи преброяването е в това, че щеше да лъсне точно в разгара на изборния период една изключително неприятна истина, именно, че България е намаляла с повече от 1 милион в последните 4 години. И това е една наистина безпрецедентна, една страшна демографска катастрофа. Просто голяма част от българите, и то преимуществено това са образовани, млади българи в фертилна възраст, които заедно с децата си просто са се евакуирали от страната ни. И първостепенна задача това е ние да върнем тези хора. Ние как можем да ги върнем? Като създадем условия за работа, за бизнес, сигурност, възможности за отглеждане, за раждане, за отглеждане на деца, за адекватна здравна помощ, адекватна образователна система. Това, само такава може да бъде грижата за демографията на страната. Сега да кажем няколко думи и за това, че вие също сте един от водачите на листите. Да. В кой район? Аз водя две листи, както и повечето от на членовете на националното ръководство на всички партии. Аз водя листата в 15-ти МИР Плевенски район. Детството ми и младостта ми са минали там. Аз съм завършил военно-въздушното училище в Долна Митрополия. Знаем, че сте пилот. Да, МиГ-23. В Габровница съм летял. След това дойдох в София, където в младост съм живял също дълго време. Де-факто следващата половина от живота ми. Там водя листата на 23-ти МИР. Къде, къде? В 23-ти многомандатен район. Това са източните квартали на София. Панчарево, Младост, Витоша, Лозенец. Добре. Общо взето и в двата района проблемите са едни и същи. То няма и как да бъде по друг начин. Просто в една държава, независимо от там някакви местни малки, локални различия. Кой номер различия? Е вашата бюлетина? Бюлетина номер 5. Самолет номер 5. Хубаво число. Можем да го докараме и до Бургас и по-далече. Ако резултатите от изборите се изчисляват по шестобална система, вие сте с добра позиция. Да, всъщност нашата задача е да влезем в парламента. Това за нас е изключително важно, не по каквато и да е било друга причина. Ние ще правим пак това, което сме правили и досега. Именно ще говорим с хората, ще ги будим, ще им вдъхваме вяра в това, че може да променим България. По-скоро влизането в парламента би дало една разлика в начина, по който едни и същи думи, казани от нас, ще бъдат възприемани по различен начин от хората. Добре, как възприеха думите ви днес в Плевен, където имахте пресконференция? Ами, в Плевен представихме листата и като цяло моите впечатления от разговорите с журналистите е, че те много харесаха и даже бяха така изненадани приятно от качеството на хората, които са там. Половин плевенчанин съм само аз като водач на листата. Останалите хора са 100% и живели и работили в Плевен, съответно свързани с самия град Плевен и с околните общини, занимаващи се и с бизнес, и с така работа в медицината, в големи компании международни. Така че това са хора, които имат отношение и към организацията, и към парите, и към бюджетите, и въобще към имат представа как трябва да бъде изградено едно ново проспериращо общество. Но то може да стане само с хора, които могат да реализират тази идея. Аз виждам, че във вашите листи са и адвокат Чаналова, адвокат Елена Гунчева, все така популярни имена. И доктор Пламен Пасков. Да, да. Наш приятел. Всъщност това са тримата така гражданска квота, от които нашите възрожденци предложиха и които заемат водачески позиции.
За нас е изключително важно тези хора да влезат в парламента, защото те наистина изразяват и интересите, и вижданията, и казват неща, които други хора, дори да виждат, просто не смеят да кажат. А тези неща трябва да бъдат казвани от трибуната на парламента, от най-високото място трябва да се задават въпроси, които не могат да бъдат неглижирани, които съответните министри и въобще изпълнителна власт трябва да може да отговаря на тези въпроси. И аз считам, че Възраждане, влизайки в парламента, ще влезе с достатъчно качествени хора, които ще могат да, така, да дисциплинират новия министерски съвет. Важно е това, което обещаете да го изпълните, тъй като парламента е пълен с обещания, но реализирани идеи много малко от предизборни обещания. Аз се надявам, че ние ще покажем, че може да се продължи една и съща политика до влизането в парламента и след влизането в парламента. Вие познавате, предполагам, и съдия, сега адвокат Чаналова, и Елена Гунчева, и Пламен Пасков, съответно и Костадин Костадинов, и други хора, които са водачи на листи и които имат възможност да влязат. В интерес на истината трябва да кажем, че има 31 избирателни района. Да. Във всички ли имате? Във всички имаме листи, във всички имаме пълни листи. С изключение на Плевен, между другото, там искам да спомена защо имаме един човек по-малко. Защо? Ако влезем с група от 10 или 15 човека в парламента, това ще бъдат горе-долу половината от хората, които са водачи на листи. Не се знае кой ще влезе конкретно, нали, от тези 30 човека, които са водачи на листи, но ние сме напълно убедени, че както и жребия на системата Хенри Майер да подреди нашите депутати, при всички случаи ще влязат изключително кадърни, изключително почтени хора. А в Плевен имахме един човек по-малко, просто защото не искахме да сложим друг на неговото място, а той не можа да бъде вписан в листата, тъй като имаше двойно гражданство. Въпреки че от десетилетия живее в България, въпреки че е подал своевременно документи за това нещо, но явно когато не си плащаш, за да получиш паспорт, просто не го получаваш своевременно. И в тази връзка ние решихме да оставим мястото, което е на организационният секретар за община Плевен, оставихме свободно. Добре, оказва ли влияние всичко това, което се е случило около Възраждане, процесите, делата, когато се срещате с хората? Какво ви казват те по този въпрос? Хората, които аз срещам, не са се по никакъв начин повлияли, не са се по никакъв начин поколебали. И така, те са много обнадеждени въобще от това, че Възраждане е преодоля тази много сериозно препятствие, което бяха се опитали да струпат по пътя ни. И така, вдъхновени са, разказват на други хора и силно се надявам, че това няма да повлияе на резултата. Въпреки че очаквам и следващи действия, тъй като ние сме спечелили делото на първа инстанция, мотивите на съдията са изключително просто много добре мотивирани. На втора инстанция прокуратурата, ако реши да обжалва, ще е изключително трудно. Но аз не очаквам, тъй като всъщност до голяма степен прокуратурата се движи не от аргументацията юридическа, а от пиар аргументация. Да. Очаквам в навечерието на изборите да излязат с заглавия от типа на прокуратурата отново иска заличаване на Възраждане или нещо подобно, за което пак казвам тук и на всички зрители, нека да знаят, Възраждане е регистрирано в ЦИК, Възраждане ще участва, депутатите имат имунитет в момента като кандидати за народни представители. Ако вие гласувате за Възраждане, ако Възраждане влезе в парламента, дори и след това да има сега някакъв проблем... Сега е време проблем, да обещавате. А ние после ще следим как ще ги реализирате. С чисто сърце мога да обещая, защото аз това, което бих го казал сега, аз бих го казал 14-та година на конгреса в Плиска, когато се създаваше Възраждане, 17-та година, когато се явихме за първи път на избори, без никой да е чувал никога за Възраждане и спечелихме 1%. Сега се надявам, че също, въпреки че социологическите агенции, платените, ни дават отново 1%,
Тоест, все едно възраждане не е имало никакъв ръст в рамките на тези 4 години, което абсолютно не може да е така. Ние мерим съвсем други показатели. И също бих могъл да го обещая и влизайки в парламента. И много се надявам, че излизайки от парламента след 4 години, ще мога по същият начин така да се гледаме в очите и да няма да се срамувам от това, което бих направил и което бих защитавал в парламента. Но най-напред бюлетина номер 5 трябва да направи така, че да влезете в парламент. Бюлетина номер 5 от гражданите на България, от българските избиратели, зависи това да се случи, да влязат хора кадърни, да влязат хора грижовни, да влязат хора отговорни. Между другото, Плевен е един много специфичен район. Там има много голям процент на накупени гласове от специфични етноси. Има и много свободни хора, които гласуват по съвест. И всъщност истинските партии, които така предлагат своите идеология, които разчитат, че със своите идеи, със своите личности ще привлекат избирателите, те всъщност не воюват за целия процент, а да кажем за някаква част от него. Защото друга част априори е решила, че ще продаде гласа си, а всъщност сумата, която получава един човек, за да продаде своя глас, тя се равнява на 7 стотинки дневно. Т.е. срещу 7 стотинки дневно той продава собственото си бъдеще, бъдещето на децата си, задлъжнява цялата държава в дългове, натрупаха се милиарди задължения, които и децата сега, искам им да кажете на нашите зрители, защо трябва да гласуват с бюлетина номер 5? Бюлетина номер 5, това е пътя към възраждане на България и пътя към демографски възход, към икономически възход, към възраждане на България. И аз ви моля, повярвайте в България и гласувайте бюлетина номер 5. Дали ще може да има възраждане обаче? Ще има възраждане. Ще има при всички случаи. Народът се е събудил. Вървим напред, вървим нагоре и аз наистина съм оптимист. И моят оптимизъм почива на това, което виждам и в София, и в страната. Все пак вие сте човек, който е летял с самолет, но какво е виждането на възраждане? Защото имаме много въпроси за здравеопазването и по-скоро за статута на болниците. Болниците в момента са така конструирани, че трябва да има болни хора, трябва да има страдащи хора и колкото повече страдащи хора и болни има, толкова повече приходи има за търговските дружества, наречени болници. Изведно и за търговците, наречени трябва да лекари. Бъде търговско дружество. Именно, да. Тя трябва да бъде по някакъв начин здравеопазница или лечебница, да, наречена. Трябва да се заложи повече на профилактиката, повече на превантивната грижа, в това число от ранна детска възраст, да се възстановят ученическите кабинети, лекарски кабинети, ученическите заболекарски кабинети. Има неща, които могат да се направят и които ще бъдат от много по-голяма полза и тогава с малко пари превантивно за здравеопазване може да се свърши много повече работа, отколкото постфактум лекувайки последствията и спрягайки такава схема, в която лекарите да искат да има колкото се може повече последствия, за да може да получат повече пари от здравната каса. Много ви благодаря, господин Дренчев. Благодаря ви за гостуването. Николай Дренчев, организационен секретар на Политическа партия Възраждане, която в изборите е с бюлетина номер 5. Купуването и продаването на гласове е престъпление.